Скъпи родители, аз съм доктор Емилия Баева и за мен е удоволствие отново да представя пред вас темата, която заедно с организаторите на този прекрасен сайт сме избрали за днес. Как да се предпазим от кърлеж? България, условието за развитие и преживяване на кърлежите – са отлични. Високата влажност, богатата растителност и многообразието от животински видове, най-често дребни гризачи, които осигуряват жизнения цикъл на кърлежите, са основните фактори, които благоприятстват това. В нашата страна оптималната температура и влажност се достигат през пролета и есента, тогава се наблюдават двата основни пика в активността на кърлежите. Кърлежите пренасят изключително голям брой болестотворни микроорганизми. Заразяването на човек става чрез охапване от инфектиран кърлеж, чрез размачкване с пръсти или попадане на съдържимото на кърлежа през конюнктивата. Това даде основание да изберем тази тема за днешната ни лекция. Когато през този сезон имаме изключително висока влажност поради многобройните и проливни дъждове, висока температура, а многообразието от древни гризачи е в нашата страна е изключително голямо. В следващите няколко минути ще се опитам да ви обясня какво представляват кърлежите, как става заразяването на самите кърлежи? Кои заболявания се пренасят при охапване с кърлеж? И основно, как да се предпазим за, при, от заразяване с кърлеж? И какво трябва да бъде нашето поведение, ако ни се случи такъв неприятен инцидент? И така, как става заразяването на кърлежите? Кърлежите са членестоноги паразити по хората и животните, които обитават почва, храсти, дървета на височина до 1 метър, дубки на гризачи, пещери, селскостопански постройки и други. Те паразитират върху голяма група гръбначни животни и са не само приносители, те са и резервуари на инфекция. Кържите се срещат все по-често в гористи и тревисти райони в целия свят, като продължават да бъдат активни забележете, даже при температури до 7 градуса. Малките и подобни на паек паразити се хранят с кръвта на кучета, хора, птици, елени, дребни гризачи. Те са майстори в прикритието. Крият се в растителността, и използват своите силно развити сетива, за да дебнат и открият приближаващия се гостоприемник, закачайки се за него, щом той се докосне до растителността. За да смучат кръв, кърлежите забиват устния си апарат и здраво се прикрепят върху подходящо място в кожата. Те се хранят с кръв в продължение на няколко дни, при което значително Увеличават своите размери. Жизненият цикъл на кърлежа преминава през няколко стадия яйце, ларва, нимфа и възрастен кърлеж. Този жизнен цикъл изисква поне три гостоприемника, всеки от който му осигурява кръвна храна. Възрастният женски кърлеж консумира половин милилитър и малко повече кръв и може да снесе хиляди яйца в околната среда. Това обяснява защо популацията на кърлежите се увеличава в сметовен мащаб. Кръвосмучещите кърлежи се хранят рядко, обикновено за всяка фаза от своето развитие по един път, но те могат да издържат на гладуване с години. Те се забиват върху гостоприемника за всеки стадий, и след като се нахранят, при повечето от срещаните видове, те падат на земята. Престояват там, докато освоят приятата кръв, след което се превръщат в следващия стадий. В тялото на кърлежите, причинителите на заболяванията могат да преживеят продължително време и да запазят своята патогенност. В единия стадий от своето развитие кърлежът се заразява, а в следващия стадий той предава инфекцията. В случаите, когато гризачът е заразен, заедно с кръвта, причинителят на заболяването преминава в средното черво на кърлежа и остава там неактивен до следващия стадий. Приемането на кръв от нов гостоприемник активира инфекцията в червата на кърлежа и инфекциозният агент преминава в слюнчените жлези на кърлежа, откъдето, когато той се забие в нов гостоприемник, преминава в него. Затова забележете и запомнете са необходими между 12 и 24 часа от момента на впиване на кърлежа, което означава, че ранното сваляне на запитите кърлежи е най-добрият начин за предпазване от тези заболявания. И, драги родители, охапването от кърлежа е безболезнено и за това много често остава незабелязано. Затова моят съвет към вас е, задължително когато превивавате в такива тревисти или гористи региони през описаните сезони с пикова активност, висока на кърлежите, задължително проверявайте както своите деца, така и себе си, след прибиране от дома. Кои са най-честите инфекции, които се предават с кърлежи? Лаймска болест, която се причинява от пас... при охапване от пазбещен кърлеж. Марсилска треска се пренася от кучешкия кърлеж. И по-често срещаните това са причинители на кутреската и причинители на кримско-конго хеморагичната треска. Двете най-разпространени у нас заболявания предавани с кърлежи са лаймска болест и марсилска треска. Затова в следващите няколко минути ще маркирам основните моменти, които искам да запомните днешната презентация за тези две важни заболявания. Една от най-разпространената предавана с кърлежи и инфекция в нашата страна се нарича лаймска болест. Обърнете внимание, че между 20 и 30% от възрастните женски кърлежи и 10% от техните нимфи са заразени с причинителите на лаймска болест. Тоест, от всичките кърлежи, около 40% са заразени. Разбира се, ексодовите кърлежи, тези, които пренасят причинителя на лаймска болест, са заразени с <към> този причинител. Затова, Предаването на инфекция на лаймска болест е толкова често разпространено. И другото важно нещо, което искам да запомните и на което ще обърна внимание и ще ви запозная след малко е, че лаймската болест може да имитира редица заболявания. Тя протича в три основни стадия. Първия стадий възниква след период от 30 до 30 дни след охапване от кърлеж. Характеризира се с така наречения първичен ефект. Една характерна плака в областта на мястото на охапването на... от кърлежа с кръгла или овална форма. Диаметърът обикновено е малко повече от 5 см. Впоследствие, това червено петно бързо се разширява. Паралелно или самостоятелно с появата на това петно, могат да се развият и другите симптоми на началната лаймска болест. Увеличаване на лимфните възли в съседство на областта на охапването, отпадналост, висока температура, болка в мускулите, в ставите, изразено главоболи и невралгия. Симптомите могат да изчезнат и без лечение. Но причинителят е важно да се отбележи, че остава в кръвта и заболяването може да прогресира, т.е. да премине във втория стадий. Докато първия стадий се развива между 33 и 30 дни максимално след охапването, то втория стадий може да започне месеци след инфектирането. Затова вече пациента отдавна може да е забравил, че е имал инцидент с кърлеж. Отдавна може да е забравил, че е имал някаква пъпка, кавички, която е преминала спонтанно. Защото при липса на лечение на първия стадий, причинителят се разпространява по кръвен път и засяга предимно сърдечно съдовата и нервната система. И оплакванията тогава са отместещи се болки в ставите, в мускулите, сухожилията, може да се развие възпаление на мозъка и на сърцето. Често пациентите в тази фаза съобщават за умора, за проблеми с концентрацията и световъртеж. Типични са също кризите на очестен пулс с изпотяване. Третия стадий е стадия на осложненията от нелекувана лаймска болест. Този стадий се проявява, уважаеми родители, години след заразяването. Той се нарича късна форма и е с прояви на хроничен артрит, т.е. възпаление на ставите, дерматит на кожата или енцефалопатия. Признаци, симптоми, отнасящи се до главния мозък. За това е много важно ние да се ориентираме за диагнозата. Още в нейния начален стадий. Как се поставя диагнозата? Дани за охапване от кърлеж, съчетан с някои от описаните прояви, задължи... задължително изискват кръвни изследвания за потвърждаване на диагнозата. Лечението на Лаймската болест се провежда задължително от лекар, който назначава адекватно лечение с антибиотици. Няколко минути ще отделя за. Втората по честота инфекция, причиняване от кърлежа за нашата страна – марсилска треска. Марсилската треска, заразяването с марсилска треска става чрез охапване от кучешки кърлеж. По-рядко при попадане на телесно съдържимо на кърлежа през конюнктивата и при неговото размачване с пръсти. Марсилската треска е по-силно разпространена в Южна България и по Черноморието. На мястото на охапването от кърлежа се появява едно неболезнено оплътнение под формата на тъмно петно или пъпка, покрито с тъмна коричка, което в много случаи остава незабелязано. Обикновено след един скрит период, между 3 и 7 дни, заболяването стартира внезапно. Висока температура, в силно главоболие, мускулни болки, ставни болки, отпадналост. Гадене, повръщане и много характерно е зачервяването на очите. След 3-4 дни от началните симптоми се си появява характерния едропетни с обрив по цялото тяло, включително подланите и стъпалата. Той има характерен а, вид с едно централно просветляване, за това се нарича обрив с колко. И с появата на този обрив, общото състояние на пациента се. Глушава. Температурата обикновено продължава около 10 дни, но ако лечението е адекватно и започне своевременно с подходящите антибиотици, тя спада до 3-4 дни. При нелекуваните случаи с марсилска треска, заболяването може да застегне черния дроб, бъбреците, нервната система и да доведе до поява на кървоизливи. Като през последните години, за съжаление, зачастяват тежките форми. Важно е да отбележа, че при своевременно започнато и адекватно антибиотично лечение и Марсилска треска и Лаймска болест оздравяват напълно и възстановяването на пациентите е пълно. Диагнозата и на Марсилска треска се, поеста, се поставя с кръвна проба и лечението задължително от лекар с подходящи антибиотици.